След посещението ни в Белия дом, след разговорите с президента Тръмп, вице-президента Пенс, държавния секретар Помпео с правителството на Съединените щати, мога да кажа, че днес подписваме декларация между Република България и Съединените американски щати, който касае сигурността на 5G мрежата. И втори меморандум, който касае стратегическото сътрудничество между Република България и Съединените американски щати в областта на ядрената енергетика за граждански цели. Това са изключително важни сфери, защото нашето сътрудничество в отбранителната, бих казал, сфера, закупуването на новите самолети F-16 Block 70, преоборудването на нашите летища, военни бази, увеличаването на доходите, съответно на нашите военнослужащи, възстановяването на Висшето военно училище за летци в Долна Митрополия. Много неща в тази сфера, които се направих. В областта на енергетиката към днешна дата, мога да кажа, че на 100% имаме диверсификация на стратегическата суровина природен газ. С много бързи темпове успяхме да закупим и 20% в терминала в Александрополис за втечнен газ. В момента на пълни обороти се изгражда газопровода България-Александрополис, по който от 3 до 5 милиарда може да се повиши капацитета пренос на природен втечнен газ от различни източници. В това число и към момента близо половин милиард кубически метра втечнен газ по диверсифицираните пътища, които имаме, с най-добрите компресорни станции, реверсивни във всички подсоки, ние можем да кажем, че освен изток-запад, имаме вече и юг-север във всички посоки възможност да транспортираме газ. Много добре знаем, че зелената сделка върви в пълния обем и то с ускорени темпове въпреки пандемията. Защо? 2050 година Европейския съюз трябва да има така наречената климатична неутралност, но за нашите граждани това означава нула вредни емисии. Климатичната неутралност. Ядрената енергия е една от енергиите, зелените енергии, чистите енергии, които се посочват в тези сделки. И затова искаме, след изтичането на ресурсите, след 15-20 години на 5-ти и 6-ти реактор в Козлодуй, през това време да сме изградили нова, съвременна, нова технология, различна технология, с диверсифицирана технология, с диверсифициране и на ядреното гориво, с което да бъдат зареждани новите реактори. Живеем в свят с пандемия, изключително голяма стагнация на икономиката, изключително проблеми дори в общуването и комуникацията между хората, но именно в днешния ден с декларацията за чистотата на 5G мрежата ние се подготвяме за подобни ситуации за в бъдеще, да не се налага да блокира света, а да продължава неговото действие. И затова нашите комуникации трябва да бъдат чисти, нашите комуникации трябва да бъдат защитени, нашите комуникации трябва да бъдат прозрачни, нашите комуникации трябва да бъдат етични и спазвайки всички необходими законови норми за защита на личните данни и така нататък. Що се касае до темата Три морета, многократно казахме, България направила всичко и продължава да работи в тази сфера с хранилищата за втечнен газ, с това, че по нашите нови газопроводни мрежи, които изграждаме юг, север, изток, запад, прокарваме и оптични кабели, за да можем да имаме възможно най-добра
бърза интернет услуга, върховенството на закона, пак казах, да се спазва в чистотата на мрежите. И тук искам специално да кажа, България винаги се е придържала към това да бъде изключително лоялен, дисциплиниран и надежден член и на НАТО, и на Европейския съюз. Ние подписваме тези споразумения в момента, когато вече имаме инструментариум на Европейския съюз за сигурността в областта на 5G мрежата. Когато белите страни, така да ги наречеме, които за наша радост ни присъединиха и към банковия Европейски банков съюз, за чистота на финансите, за прозрачност на финансите, това доказа България, към чакалнята на еврозоната и не случайно и кредитните агенции продължават да вдигат кредитния рейтинг на България. Аз оставам на коментаторите да коментират думите и на секретара Помпео, и на помощни държавните секретари. България колко надежна, колко сигурна и колко добър партньор е на евроатлантическата общност. Още веднъж благодаря.